Аз съм си Сака Геймс Бейкен. Исках да ви съобщя, че утре почвам да снимам също клип. Ще кача на Minecraft Pocket Edition Skywars на телефона. Чудите се как. Сървър хора. После ще ви покажа също. Утре може пак да снимам два клипа на PlayStation 3, GTA 5 онлайн или пак GTA 5. Благодаря за тия 16 абоната, който не се абонирал и аз се абонирах за него. Наистина, абонирал съм за него. Благодаря. Както да, утре ще снимам, да. Сега да ви покажа сървъра, който утре ще играем Skywars или една друга игра. Ето предпоследния сървър и това. За 15.0, но аз не искам да играя много, това е различни сървъри. Долу в описанието ще има откъде може да стегли сървъри на Minecraft. Ето да снимам. И да, хора, това беше съобщението. И приятна вечер. Лека нощ. Чао.